Правителството днес ще отпусне 750 милиона лева, за да се отблокират проектите по спрените оперативни програми "Околна среда" и "Регионално развитие". Средствата ще бъдат възстановени в държавния бюджет след възобновяване на финансирането по програмите от Брюксел. Неизвършването на плащанията по проектите поставя под риск реализацията на проектите в срок на допустимост на разходите, както и приключването им в рамките на програмен период 2007-2013 година, обясняват от Министерския съвет. Това би довело до необходимост от осигуряване на допълнителни национални средства за довършване на вече започнати проекти и за плащане на неустойки за забава към изпълнителите по договорите. На редовното си заседание кабинетът се очаква да одобри проекта на новата оперативна програма по Фонда за европейско подпомагане на най-нуждаещите се лица. С парите ще се осигурят индивидуални пакети от хранителни продукти, както и подкрепа за обществените трапезарии, за да работят целогодишно. Първоначално за програмата ще се осигурят 30 милиона лева от националния бюджет.